всичко изкуствено създадено, рано или късно, идва неговия край. Сигурен съм, че и човека, който е поддържал Ботев, не е имал намерение да помага на спорта достатъчно. Явно, че някой го е накарал да върши това нещо. Насила. Случая с Левски, според мен е идентичен. Аз познавам Спас Усев от много години. Това е много интелигентен човек, интелектуалец. Но никога през тези години, от които го познавам, той не е отворил и дума за футбол, за спорт по принцип, камо ли за футбол. И логично, когато знаете една стара българска поговорка, много баби келаво дете. Същото и в Левски. Много началници, хора, които да вършат работа, малко. А такива пък, където да дават пари, още по-малко. И в края на краищата нещата получават своя завършък. Лошото беше, че само преди няколко месеца всичките тези хора, така подведени от някои псевдо така, журналисти, болни лескари, разнасяха ковчези тук из София, мъкнеха ги по стадионите. Сега се чуда на техното погребение катафалки ли ще се разнасят. Така че никога не се присмива и на чуждото нещастие. Виждате, че ситуацията е такава, че всички клубове изнемогват. Аз пак казвам, има един клуб, който е над всичките с финансово състояние. Може би ние не сме достойни за този клуб. И ако е така, защо не играе в първенството на Италия, на Белгия, на Холандия, може би там ще има равнопоставени като своята категория футболисти. Но ние в момента трябва реално, съвсем реално да погледнем и да видим какво е истинското ни държе. Славия е дружество, смесено дружество с общината. На нас ни обясняват, че не могат да ни дадат помощ, защото не сме 100% общинско дружество. Сега дадоха някакви пари на Дунав, на Горна Оряховица, Монтана ги извървиха и тех, понеже не знам защо някакви, доколкото разбрах, политически неща. Дадоха на Черно море, на Нефтохимик, кой е собственик, какъв е собственик, защо е собственик. Не мога да си обясня. На нас 23 години една стотинка помощ от никъде. Спокойно мога да заявя. Нямаме един лев задължение. Не 26 милиона или 28, не 52, не 2. 2 стотинки не дължиме на никъде.